Няколко часа по-късно, двамата вече бяха творчески тандем. И дори нещо повече от това. После аз ще взема това. После аз ще кажа, дай Ромберто малко камерата, ти ми я даваш, аз завъртам, идвам. Това е Ромберто, ще представя. И после вече пее една песен. Ще запишем една песен. Добре. Дай нататък малко. Как е по-добре? Муцунката ми да се вижда хубаво. По-близо ако трябва. Така добре? Аз мислиш това. Добре. Добре. Защо сега видям по-добър. Добре, супер. И видям това. По-добър. Ти кажа, пускаш. Специално за вас, от зоната на Здрача. Ето сега да ви покажа и Ромберто. Това е Ромберто. Много готин. Опитвам. С него не се скучай. Чакайте момент да обърнем камерата. Дай, моето момче, снимай. От тук искам да ви направя един специален поздрав за вас, мои близки и приятели, специално от мен за вас, от сърце. Огън от любов. Огън от любов, най-щастливия пожар и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота, докосни ме ти, думите седи. Сега да видим тук остана. Аз ще го върнем. Да. Да видим само как излиза. Добре? Отново? Добре, да. Добре, да. Добре? Окей.